Значи това в момента е бордо. Ето виждате окраси много хубави. Това е хубавото бордо. Нашето бордо. Много си е хубаво. Наистина. Ето вижте натам, къде има много хора. Има и тук един Иванчо. Малко тъжен, ама ще се оправи. Дано се оправи по някое време. Има хубави каки, хубави момичета, както гледате. Хубави бордовчанки. Не знам и аз трябва да им кажа вече. Това е истинското бордо. Това беше. Чао!